Така. Слизам аз от колата в този час да ушетам тос папас. О, какво навещи си направил тариката. И градинка също има. Виденчук обрасна е тя. Я да видим. Гьозъмче зелено. Тикви доста виждам аз. Я да видим какво има. Тази градинка виждам тикви аз големи. От сорта тикви аз виждам Калинка Добродушкова. Тез ги най-харесвам. И така по-нататък. Тук салатки и северги в редичка наредени. И така насам. Какво има тук? Късни домати. И северг ще се свърта. Пъпеща млади и зелени. Ще береме тази вечер. Кришом ние в... и пипер. Добър. Ето, кортовска капия. И така. Домати, тук виждам аз. Домати, много домати. Баклажан, зелен голям. Моркови до тях наредени. Зеленци. Голешна царевичка тук. Обец. И доматчета тален. И така, няма никой. Може да се скрием ние в доматите и да ушетаме нещо. Я да видим какво има, колко ли домат да се съберем. И така. Хубавички са. Червени. Точно каквито ги харесвам. Някой идва. Трябва да се скрием и прикрием. Стой! Чакай! Каврон! Селска пръчко! Ко правиш там? Домати крадеш, а? Не ме би, бате! Малко домати, малко искам да се свъртя, бе! Отдраха ма! Помощ! Не ме би, бе, бате!